Отдавна тук никой не марширува. Дори и тези войници от израелската армия са тук само за да разгледат останките от концентрационния лагер Аушвиц-Биркенау. Евреи, поляци, роми, съветски военнопленници са преминавали всяка сутрин под надписа «Работата те прави свободен», за да се върнат след работа по-малко. Някои са умирали извън лагера. Това е първият лагер в района. Полското градче Освиенцим е избрано заради това, че е в средата на управляваните през 1940 година територии от нацистка Германия и заради големия ЖП възел наблизо. По-късно влаковете докарват милиони. Първоначално бараките са били едноетажни и във всяка са спели по стотина затворници. После самите затворници изграждат вторите етажи. Живели са при кошмарни санитарни условия. В началото несъгласните дори не са живели. На тази стена са разстреляни няколко хиляди души. От това място започва най-ужасната част от историята. Това са останките от първата газова камера, която е построена в концентрационния лагер Аушвиц-Биркенау. Няколко метра по-насам е възможният край на историята. Тук на 16 април 1947 година е обесен първият комендант на лагера – Рудолф Хьос. Преди това той изпълнява заповедта за трайно решаване на еврейския въпрос. Тук са депортирани евреи от всички окупирани територии. Макар и по-малко на брой, същата съдба е отредена и за роми, и за хомосексуални. Така изглежда отвътре първата газова камера с крематориум. В края на войната всички документи тук са унищожени. Затова днес няма точна бройка на жертвите в този лагер. Пред Нюрнбергския процес Рудолф Хьос споменава числото 3 милиона, но според историци той е преувеличил. Така или иначе със сигурност над 1 милион човека са загубили живота си тук. Първият лагер в Аушвиц-Биркенау е като детска играчка на фона на това, което следва. Година след основаването през 1941 нацистите продължават строителството. На 3 км в село Брезинка е вторият лагер. Тук са избити огромната част от хората. Преди това са живели в бивши конски обори на германската армия. Така са изглеждали бараките на затворниците през 1945 при влизането на съветските войски. – 70 години след началото на тази история. Тук идват хора от цял свят. Разглеждат и мълчат.